Сега Мартин, епизод 2, ще вземем месо. Убива прасета. Маля, няма отвори пак вратата. Айде, бе! Айде, бе, Маля! Ако излезеш, ще претрепят, бой. Всичко е затворено. Добре, че да се легна в лето. Сега има 3 или 2 меса. Искам да пробвам, Маля. Се учи в къщата си. Макс. А Ники, какво стана с картите? Ето вече има 6 или 5. 6 такива килчета. Вече има 11 от всичките. Златни и 14 лазурта. Ники, какво? Сега ще си правя още 6 А другото? такива. Сега ще си прави врата. Ето, направи си врата. Сега ще сложи новата си стая, която гледахте в епизод 1. Добре. Чакай малко са. Ще го рестартира и ще за да е по-бързо, така ще сега засича малко и започва. Ето. Това му е стаята, която в епизод 1 си я направи. Още не е готова почти и сега ще си я довърши. Има околна пая. Има много неща. Трябва да си ги сложи съндъка. Има пещера с мине по водата. Покажи му водата. Ето тук, ако слезеш надолу, има пещера. Ако го чупи и излезе долу, има пещера. Сега ще си прави... Сега ще си прави стълби. Ще си прави стълби. Ще си прави стълби нагоре за таен вход. Статив за отваряне. 2. Защо нямаш ли? Може да видя какво ще правиш? Искам да гледам. Сега в момента колко правиш? 2 или 3? Да прави стълбите. Това в момента правиш? Знаеш ли как се правят? Моля? Ники, искаш ли блуза? И той сега ще слезе долу. Не, той сега ще ги продължи. Догоре. Ето, стигна догоре. И ги оставя така. Това гледате. Вънка има сняг. Ето. И е светло. Не, и е тъмно. И точно направим един паяк. Добре. Ама е отровен. Добре, благодаря. Сега той ще похапне, Ники, как беше моментално? защото му свършва месото.
месо. Не му давам много, ама ще свърши работа. Сферментирало око май беше. Какво? Той хвърли яйце, ама не дойде такова. Пиле. Някой път не става. Лорд. Някой път не става. Той сега си продължава майстор. Това е такъв вход. Това е тайния му вход. Сега уби паяка и ще му вземе нещата после. Хора, елате, в ресторанта ми е този дед ми даде земята. Тук са отива в другата му стая. Ето, лорд ми. И слага факли. И той сега си слага тези нещата в съндъка, защото ако умре, ще си ги загуби. Сега ще слага си ги, защото ще излиза с меча да се бие срещу зомбита, да вземе месо, там нещата от зомбитата, скелетите, криперите, всичките зомбита. Вие колко време не съм го виждал. Не е така. Знаеш какво направи умният човек? Ники, знаеш какво направи той? Вместо да ни даде Още малко ще... знаеш какво направи? Направи си целият бърн на 3 TNT-та. То също светло, зомбитата ще може да умрат от светлината, ще се изгорят и може да му вземе нещата, ако намери. И Господи ще умре от глад. Така, сега взе нещата от паяка, който уби. И така има още един. Той уби. Намалила малко живота, но продължава. Но ти нямаш ли? Взе око. Сега уби едно прасе. Взяде месото, сега ще убие още... да му се напълни до края. Сега започва да му се зарежда живота. Да. Сега той ще отиде пак в къща си. Направил си е дълга такава. Първо направил си е дълга от камък. Стълб, много дълъг, за да не си, ако се загуби къщата, после да знае къде е. Знам какво е това, Ники. Не. Това е слабост. Не е слабост.
Отрова, не знаеш как. И той сега взима кофа с вода. Бързо нека да му взима. Сега ще си прави басейн. Искаш ли? Половината. И сега приключваме. В другия епизод ще видите как той си продължава. Си продължава басейна. И край.